нещата стават малко по-различни. Светия Дух ще бъде наш утешител, ще бъде с нас, докато се завърне Исус Христос. Защото Христос обеща, че след като се възнесе, ще изпрати Светия Дух, а след това обеща, че и ще дойде да си ни вземе. Именно това е дейността и функцията в една малка част, разбира се, на Светия Дух. Той идва в нов ранг и с много специфични функции. Втората точка от моята проповед е: какво всъщност е Светия Дух? Какво и колко можем да знаем за Светия Дух? Някога първите адвентисти през 19 век, когато основавали нашата църква, там Карпо-Кожа, така да кажа, идвали са от различни църкви, кой от методисти, кой от баптисти, няма църква на адвентистите. Хората, които са основали църквата, си имали едно много погрешно виждане и мнение, което до днес се пробуда в църквата, за Христос. Доскоро църквата на адвентистите от седмия ден, да кажем 200 години, е вярвала, че Христос не е Бог. Тя е вярвала, че Христос е син на Бога, но в истинския смисъл. Отец има детенци. И това дете се казва Исус Христос. Това сме вярвали, но сме израснали. Вярвали сме и други неща и до ден днешни все още израстваме. Само че като представиш истината и хората се дърпат, защото тя е Бог. Но вижте каква грандиозна промяна. Вярвал си, че Христос не е Бог, стигаш до извода, че Библията ти говори, Елмай помага много в това отношение, и ти достигаш до прозрението до истината, че Христос е равноправен Бог, точно толкова, колкото и Отец. Има ли се също погрешно виждане ранните адвентисти, първите адвентисти и за Светия Дух? За тях Светия Дух не е бил личност. Светия Дух е била просто сила. Нещо като електричество, някаква сила, която движи всички тия неща, всички тия процеси, за които говорим до сега. Само че това противоречи на Библията, адвентистите са се усетили, слава Бога, това, и са променили доктрината си цялостно. И са приели и Светия Дух като Божество, като Бог и Сина като Бог. Не само и тя. Така че израснали в това отношение. Само че тази идея се прокрадва до днес. Много хора си мислят, че Святия Дух не е личност, а той е просто сила. Даже имаме изключени хора наскоро и заради подобни твърдения. Ще мисля, че Святия Дух не е личност. С помощта на Святия Дух и духа на пророчеството най-после осъзнаваме, че Святия Дух е личност, че той не е някаква безлична сила и не е някакво божествено влияние, а че той си е личност. Само че вие може да ми зададете един въпрос. Откъде сте сигурни, че това, което говориш, е така и Святия Дух наистина е личност? Кой ни убеждава в това? Някои казват, че не е. Други казват, че е. Да видим какво казва Христос в своето слово. Деяния на апостолите, 21 глава, 11 стих. И когато дойде при вас, и като дойде при нас, взе пояса на Павел и си върза краката и ръцете и каза: ето какво казва Светия Дух. Така юдеите в Иерусалим ще вържат човека, на когото е този пояс, и ще го предадат в ръцете на езичниците. По пътя към Иерусалим идва един пророк и той казва: чуйте сега, бъдете внимателни всички, какво казва Светия Дух. Светия Дух казва, той говори. И забележете, той не е подчинен на никого. Той си говори от собственото си име. Святия Дух говори. Той тук не е посредник вече. Той има правото да говори от себе си. Разбира се, това, което казва унисон, това, което мисли и иска да се каже при единството. Но идеята е тук да се види, че Святия Дух може да казва. Ама какво означава това? Това означава, че Святия Дух е личност. Само една личност може да изразява какво чувства и да изразява какво мисли. Моето куче не може. Искам му се някой път като види да си проговориме, ама не може. Няма каквичка, не знам какво прави, не може да проговори. Една личност може да говори. Може да изразява мислене, мнение, чувства. Една безлична сила, каквато много хора вярват, че Святия Дух и свидетели на Йехова в частност. Има още и редица текстове в Библията, които казват, че Святия Дух получава. Святия Дух може да обвинява.
Светия Дух може да те отсъди. Той може да ти напомня всичко това, което Христос ти е говорил. Той получава, говори, обвинява, свидетелства деня на съда. Той ще свидетелства, положи го си, ти ще отказа, колко пъти ти казах, не така. И т.н. И може неща, но не искам да ги споменам. Ефесяни 4.30 е още един текст, който говори за личността на Светия Дух, за това, че той е личност. Ефесяни 4.30. И не оскърбявайте Божия Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Я ми преведи, брати, какво означава това? Кого е моя печат за моето спасение? Прочети го. И не скърбявайте Святия Божи Дух, защо? В когото сте запечатани за деня на спасението и изкуплението. Това значи, моето билетче за небето е в Святия Дух. В него съм запечатан за спасението. Какво значи това? Отклонявам се малко заради урока, който разгледахме. Иначе текста, идеята на първостепенната идея на текста е друга. Идеята е да покаже, че Святия Дух е участник в спасението. И то с много огромна роля, той ти билетче за небето. Павел обаче ни казва, че ние с нашите действия, с нашите постъпки можем да наскърбим Святия Дух и това е много тъжно. Това е много печално и много опасно за всяка личност, която иска да бъде спасена. Ако Святия Дух непрекъснато ни внушава нещо, което трябва да променим, нещо, което трябва да очистим от живота си, и ние с години наред го отхвърляме, държим си греха, Святия Дух може да каже стоп. Направих всичко за тази личност, дадох всичко. Той не иска, оттегнам се от него. И тогава горко на душа, защото тя става неспасяема. Светия Дух се наскърбява от това, че го отхвърляш. Нашето прилепване с греха може да стане до така нареченият непростим грях в Библията, хула против Светия Дух. Само обаче идеята е, че само една личност може да бъде наскърбена. Нещо, което е безлично, няма как да се наскърбиш. Не можеш да наскърбиш електричеството. Не можеш да го наскърбиш. То няма мисли, то няма чувството. То е нищо, то е просто някаква си там сила, някаква си енергия. Това е. Само че Святия Дух не е това. Той си е личност, която можеш да наскърбиш, която можеш да обидиш, която можеш да наскърбиш и тя да се отдръпне от теб. Не може една енергия да бъде наскърбена. Неразумно, нелогично е. Само една личност може да бъде наскърбена, обидена от това, че ти я отхвърляш постоянно, ежедневно. Ако тя казва, Юли, прими Бога, една година, 2 години, 5 години, 20 години, Юли се не иска, съжалявам, че те давам за пример, просто защото ти не си кръст. 20 години, Юли иска, всяко тук може да каже, стига, направи достатъчно. Не иска, тогава се отнема благодатта и живота. Но Святия Дух търпи. Светия Дух може да бъде огън, между другото. Такъв опит, казвам опит, защото е важно да кажа, че не съм успял да го изложа, това е само един опит, в Деяния 5 глава, 3 и 4 стихове. Спомняте си момента, в който Анания и Сапфира, жена му, се опитват да метнат апостолите. Отиват, продавахме нивата за 50 лева, виж, не се толкова продавахме за 50 лева, ето и 50 лева. Само че продали за 100. И Петър ги пита, честно ли? 100 ли продаде? Да бе! Добре, ама направи беля. Изнасят по краката напред. Жена му идва, мъжът допреди малко беше тук. За колко? За 50. Сигурен ли си? Да. Мъжът го изкараха с краката напред, сега и тебе ще изкарат. И не я върна с краката напред. Бог нямаше да ги обвини, ако си бяха казали истината. Продавахме за 200, давам 50 за църквата. Толкова сърцето ми дава. Това е доброволен принос. Колкото сърцето ти дава. Никой не може да ти каже, служи, не служи, колкото ще служи. Ти решаваш. Колкото цениш Бога, толкова ще довеш. Дай са 50 лева. Няма проект. Само, че те се опитали да излъгат и това е проблема. Сега, ще наблегна само на 3 стих, понеже времето ми изтече. Вижте какво се казва. Защо Сатана изпълни сърцето ти, за да излъжи Светия Дух? Кой да излъжи? Светия Дух. Сега помнете, че тук се говори, че ще се лъжи Святия Дух. Този текст малко ще измени нещата се малко. Защо Сатана изпълни сърцето ти, за да излъжи Светия Дух?
и да задържиш от стойността на нивата. Защо да мисли това нещо в сърцето си? Ти ни излъга хора, а Светия Дух. Ти излъга Бога. Сега, виждате ли как се променят нещата? Този текст буквално, директно, уеднаквява Светия Дух с Бога. Той казва, ти лъжиш Светия Дух. А след малко изяснява какво искам да кажа. Бога си излъгал. Тоест, Святия Дух е представен като Бог тук. Ти не излъга човеци, ти излъга Бога. Светия Дух, Бог, Свети Дух. Не го излъга. Това е идеята на текста. Какъв е извод обаче за нас тук? Простичкият извод е, че Святия Дух е представен като Бог в този текст. И така, Светия Дух може да бъде лъган. Ние можем да се опитаме да го изслушаме, няма да успеем, това е друг въпрос, но може да бъде лъган от човека, който опитва. Само една личност може да бъде лъгана. Никаква, някаква си тип енергия или сила не може да бъде лъгана, манипулирана. Само една личност може. Мога да хвана малката и да започна да манипулирам и да лъжа. Тя може да се хване, може да не се хване. Обаче тя е личност. И затова мога да се опитам на нещо безлично. Мога ли да си, така се скока, мога ли да излъжа толкова? Как ще го той? Просто не. Библията още ни казва, че Светия Дух дава и дарби на вярващите хора. Ако Бог помогне, преди да бъда преместен от църква факултета, ще поговорим за някои дарбите. Той дава и дарби, така казва Новия Завет Библията. Тя показва, че Светия Дух не е някакво божествено влияние или нещо си там, той е Бог и е личност, а и самата форма, която ние използваме за Отец, Сина и Светия Дух, би била безсмислена, ако Святия Дух не е личност. Тогава се обезсмисля триединството. Тогава имаш двоединство. Отец и Сина, нямаш Святия Дух, не е Бог. Нещата са толкова. Това беше втората точка от моята проповед. Святия Дух като личност представена в Свещеното писание. Третата точка, с която ще приключим нашата тема е божествеността на Светия Дух. Преди малко аз прочетох текст в Деяния на апостолите, който директно уеднаквява Светия Дух с Бога. Но още Библията ни казва, че всяко едно от трите личности в Божеството, не само Светия Дух, е наречено с титул, оприличено с Бог. Примерно Йоан 1 глава, 1 и 14 стихове се казваше: в начало бе Словото и Словото беше при Бога и Словото бе Бог. Извода е, че тук се говори първо за Христос, но така, говори се за Христос и Христос е оприличен от Йоан, от Свещеното писание, от Светия Дух като Бог. Святия Дух също е оприличен като Бог. Бог Отец също е наречен Бог. По отношение на Святия Дух обаче искам да прочита още един текст. Защото конкретно се съсредоточавам върху Святия Дух, въпреки че показвам, че цялото триединство в Библията е наречено Бог. 2 Коринтияни 3.17 е много хубав текст. 2 Коринтияни 3.17. А Господ е Духът. И където е Господния Дух, там е свобода. Тук Светия Дух е наречен Господ. Той е Господ, според Тоя, а пък и някои други текстове. Но често път се задава въпроса: добре, деца, като стоят така нещата, на кого да се моля аз утримата? Когда дали сте задавали този въпрос, да идвам през Божие? Но съвсем спокойно можем да се обърнем в молитвата си към Господ Исус Христос, или към Святия Дух, или към Отец. Кога за последно се молите на Святия Дух? Кога за последно някой се моли на Святия Дух? Що? На Светия Дух. Конкретно молитвата ти отправя някой отправя само към Христос. Господи Исус, да. Що? Нима е по-малко Бог? Нима по-малко може да ти помогне? Нима по-малко е дал за твоето изкупление? Проблема е, че това нещо още не може да бъде утърсено и аз ви моля, утърсете го. Святия Дух е толкова Бог, колкото и Отец, колкото и Сина. И няма проблем да се молите на Светия Дух. Насърчавам ви, правете го. Ето, примерно, някой текст, който може да ни помогне в насоката, че можем да се молим не само на Христос, не само на Отец. Примерно, Деяние 7 глава, 59 стих. Деяние 7:59. И хвърляха камъни върху Стефан, който се молеше и казваше:
Господи Исусе, приеми духа ми. Дякон Стефан се моли. На кого? На Исус се моли. Чета ви този текст и нищо обаче. Чета ви го, за да може да бъдете спокойни, когато се молите. Когато се молите на Отец, когато се молите на Христос, когато се молите на Святия Дух. Не е нужно молитвата да бъде отправена само към Отец. Може да се молите на цялото Триединство. Няма никакъв проблем. Святия Дух е обещаният скъп дар от страна на Бога към човечеството. Но ние трябва да се молим в молитвите си за ръководството на този Дух. Христос ни насърчава да правим това в Евангелието от Лука, 11 глава, от 11 до 13 стихове. 11 глава, от 11 до 13. И кой е онзи баща между вас, който ако синът му поиска хляб, ще му даде камък, или ако му поиска риба, ще му даде змия вместо риба? Препърва на 13. И така, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече Небесният Отец ще даде Светия Дух на онези, които го молят. Скъпи брати и сестри, или приятели, дошло е времето. Крайно време е да започнем в молитвите си непрестанно. Във всяка наша молитва да просим: Господи, дай ми частичка от себе си, т.е. подари ми Святия си Дух. Молим ли се в домовете си за къщния дъжд? Това имаше в четивото за вчера. Молите ли се в домовете си: Господи, излей късния дъжд? Молим ли се за това? Амин. Дано се Бог. Крайно време е да решим. И да не го забравяме, когато след малко ще си отидем. И това ви го казвам от името на Господа, не говоря от себе си. Почнете във всяка ваша молитва да искате Светия Дух. Господи, дай ми Святия Дух. Господи, дай ми късния дъжд. Дошло е времето. Откровение, 18 глава, 1 стих. Вече сме към края на нашата проповед. Откровение 18 глава, 1 стих казва: след това видях друг ангел, който слизаше от небето и имаше голяма власт. И земята се осветли от неговата слава. Коя е тази сила? Кой е този ангел, който ще освети цялата земя със своята слава? Духът на пророчеството ни казва, че не е Исус Христос. В книгата Опит на сновидения там е записано: съветът, вижте, този ангел е оприличен от духа на пророческата светлина. Този ангел фактически ще подкрепи тройната ангелска вест в края на времето. Ние като адвентисти имаме едно специално наименование на този момент. Казваме, наричаме го силния вик. Може да го видите в адвентната литература на много места. Много сериозно говорим по този въпрос. Силния вик на основе на този текст. Този силен вик е силата на Святия Дух, която ще се излее в къщия дъжд, точно когато започне да се проповядва тройната ангелска вест. Защо? Идва неделния указ, идва неделния закон. Тогава се пораждат много спорове, много дискусии. Той вярва в едно, другия вярва в едно, чипове там, не знам още какво. Точно в този момент, за да може да бъде чута адвентната вест, за да може да бъде приета, идва помощ. Святия Дух осветлява, помага да имаме един силен вик, който да бъде чут. Тогава ще се прояви този силен вик. Божият народ ще провъзгласи тройната ангелска вест и ще бъде подкрепен с този вик. Това ние наричаме с вас късния дъжд. Това е късния дъжд. Ранният дъжд, кога беше ли там? На 50-ница на апостолите. Семенцата, които Христос беше посял със своето живеене тук помежду нас, трябваше да бъдат поляти, за да покълнат. Идва Святия Дух, ранния дъжд, полива ги. Те започват да растат. До днес още сме на основата на апостолите. Там, където са минали миното. И до днес работим още на тяхната основа. Сега обаче в края Бог казва, за да преди да събера реколтата, преди да ожена света, ще излее късния дъжд, да се напуха хубаво земята, да се поръчат хубаво плочетата. Всичко да се покаже. И ще пожена цялата земя. И така, в заключение на нашата проповед. За какво говорих? Първо, Светия Дух
е ръководителят на Божието дело на земята и ръководителя на спасението на всеки един човек. Второ, Светия Дух, макар и вездесъщ. Какво значи вездесъщ? Присъства навсякъде. Едновременно навсякъде. Макар че е вездесъщ, той е личност. Той не е някаква хаотична там сила. Светия Дух е вдъхновявал пророците и апостолите да съставят и напишат своите послания и книги в Библията. А Святия Дух от друга страна е той, който днес ти помага да изтълкуваш, да разбереш това, което апостолите са под ръководството на Святия Дух заложили в Свещеното Писание. Не е възможно да има разминаване между Библията и Светия Дух. Ако нещо противоречи на Библията, бъдете спокойни. То не е от Светия Дух. Светия Дух е абсолютен Бог, както Отец, както и Христос. Няма проблем да се обръщаме и към Него с молитва. Последният стих, с който искам да завърша, се намира в Деяние, 5 глава, 30 и 32 стихове. Деяние 5, 30 и 32. Това е една от ранните проповеди на апостол Петър. Тук той много смело се обръща към всички отправници и им казва нещо, което искам аз да кажа на църквата и да наблегна върху него. Бог на бащите ни възкреси Исус, когато ви убих, той говори на хората тогава, като го приковахте на дърво. И ние сме негови свидетели за тези неща. И Светия Дух, който Бог даде на онези, които му се покоряват. Петър смело заявява и казва, че Божия Дух не се дава на всеки. Божия Дух се дава само на онези, според този текст, на които му се покоряват. Дано Бог да ни помогне и да ни смири напълно, както нашия Господь Христос е бил смирен, както видяхме, че Святия Дух е бил смирен, за да може Той да ни даде Святия Дух. Условието за приемането на Святия Дух, да отвори сърцето за Святия Дух, е покорността спрямо Словото, спрямо съветите на Духа. Бог го дава само на нещо, които се покоряват. Амин. Дано Бог помогне през новата година да бъдат хора, които ще се покоряват на Божието ръководство. Аз ще говоря на вашите. Be